Всяко едно дете може да започне да учи пеене на достатъчно ранна възраст. Това се отнася и за инструментите. Всички знаем, че още в първа група в детската градина, това са деца на 3 години, имат занимание с детски музикални инструменти и, разбира се, първи досег изобщо до световната музика, до детските песни най-вече. Така че няма задължителна възраст за начало на обучение по пеене с малки деца. Колкото по-малки, толкова по-добре. Това е азиатската максима, не само моята. Това е любим въпрос. Ще го кажа от мое собствено наблюдение, тъй като аз се занимавам с музика, не знам доколко осъзнато, но по-скоро осъзнато на един малко по-късен етап. Може би съм била около 7-8 годишна, когато знаех, че това е нещото, което искам да правя за напред във времето и в живота си абсолютно професионално, колкото и нескромно да звучи. Какво дава изкуството на едно малко дете? Страшно много. Направени са доста изследвания, които доказват следното. Дете, примерно, на 10 години, което свири на музикален инструмент, и друго на същата възраст, което не свири на музикален инструмент. Разликата е в степента на концентрация, в развитието на интелекта на самото дете, в начина на комуникация, в бърза реакция, и всичките тези неща формират един доста добре развит вече човек, малък човек, но все пак човек. По отношение на дисциплината, любим въпрос, любима тема. Със сигурност заниманието и с пеене, и с свирене на инструмент, и с някакъв друг вид изкуство, първо те учи на отговорност, на това, че трябва да го правиш ежедневно, за да може да натрупваш знания, умения и, разбира се, да бъдеш концентриран в това, което правиш. На 3 години, за мен лично работата с толкова малки деца е изключително приятна, защото не можем да кажем, че това е напълно нормален процес на учене. По-скоро е повече игра с елементи на обучение, което става неусетно за детето и мисля, че е доста приятно. Не само за мен, а и за самото дете. В момента най-възрастният ми ученик е 1 година по-малък от мен, а преди време имах и доста по-големи. Всъщност имах и една доста по-възрастна дама, която беше решила, че трябва да направи музикална изненада на своя съпруг за техният юбилей. И нещата се получиха доста добре, защото се оказа, че тя е доста музикална и всичко, което направихме заедно, беше с доста голямо желание и мисля, че беше впечатляващо за съпруга и за техните гости. Имам няколко такива деца. Казвам деца, защото аз чувствам тях като мои деца наистина. Започнаха на 5 годишна възраст, в момента са на 15. Така че всъщност 10 години пълни. Много е хубаво, когато имаш нещо, което ти е заложено. Дали ще го наречем талант или мисия, или предназначение, с което си се родил. Чудесно е да имаш, може би, мъничко. Не е задължително, помага. Обаче аз смятам, че има доста талантливи хора. Това в никакъв случай не означава, че тези талантливи хора са постигнали нещо съществено и нещо значимо чрез въпросния талант. Доста често смятам, че е много по-добре да бъдеш трудолюбив, постоянен и отдаден на това, което правиш. Тогава не е необходимо толкова много талант. Тогава нещата се получават със сигурност. Тоест, ако можем да кажем, че има златна среда или формула за това, е важно не толкова да имаш талант, важно е да ти харесва, да го правиш с желание, да полагаш достатъчно много усилия, достатъчно, за всеки е различно, и тогава със сигурност ще се получи това, което искаш. Щом го желаеш много и полагаш усилия, то винаги се получава.